Ние, хората, сме творци. Водени от своите желания. Да се докоснем до всяка книга на рафта. Да опитваме от различни вкусове. Да споделяме детството си от дивана. Да се влюбваме на друг диван. Пишем поеми на салфетки и откриваме лятото през зимата. Силни сме и искаме да сме здрави, красиви и недостижими. Свободни сме и искаме да сме желани. Искаме да ни прегърнат. Искаме да вдъхновяваме, копнеем. Ние сме покорители на времето, създатели на невиждани светове и откриватели на нови пространства. Това сме ние. Търсим, смеем се, съществуваме, копнеем. Това сме ние. Ние създаваме домове. И дом в дома, и дом в друг дом, където пламъкът не угасва. А някои думи, тези с не отпред не тей, немислимо, те могат да си ходят. Защото ние, хората, сме творци. Икеа.